Международен музикален фестивал Варненско лято 2019. Обичаният от всички поколения световно известен цигулар и педагог професор Минчо Минчев, заедно с сина си Николай Минчев и ансамбъл Софийски солисти, ще свирят на варненска сцена под палката на маестро Пламен Джуров. В програмата творби от Михаил Големинов, Бах, Типет и Канчели. 2 юли, 19 часа, аулата на Икономически университет Варна.